Добри новини от пазара на труда. В чужбина все по-често се търсят български специалисти. Така е, с оферти до 9000 лева начална работна заплата. Очакват своите кандидати у нас. Кой предлага и в кои сфери се търсят такива хора? Марина Цекова следи тази тема. Слушаме те. В първите минути ще развенчаем един мит, а именно, че българите не са желани в Западна Европа. На тази карта, която виждате зад мен, с червено са отбелязани държавите, които са най-гладни за български работници. Това са Австрия, Великобритания, Германия, Франция, Холандия, Италия, Чехия, Словения и Полша. Най-ниско ще е заплащането при ниско квалифицираните работници. Сладкарски цехове в Чехия ще могат да работят за до 500 евро на месец. В хотелите и ресторантите на Австрия заради предстоящия зимен сезон засилено ще се търсят хора, а заплатата може да стигне до 1300 евро чисто. Шанс за заплата до 4500 евро или иначе казано 9000 лева имат пък IT-специалистите в Германия. В началото на годината Западът се оплаши от българските работници. Опасението беше, че безработни нашенци ще залеят чуждите трудови пазари и ще отнемат работата на местните. Месеци по-късно страхът все още е жив. 526 хиляди чужденци са се заселили в Великобритания само през последната година. Невъзможно е да продължаваме така. Българите са нежелани от политиците, но търсени от бизнеса. И то все по-често. Само до август и само на сайта на Агенцията по заетостта са обявени близо 2500 работни места. И то основно от Западна Европа. Интересът е засилен и ние правим всичко възможно да проверим доколко тези фирми са коректни, работят легално. Тази фирма вече е проверена. Летището в Мюнхен. Търсят товарачи, а Явор Иванов мечтае точно за тази работа. Аз и самият десктоп ми е такъв. Доста натоварено като гледам. Това е едно от най-модерните летища в Европа. Ще има сериозна работа, но ние затова отиваме, не сме отишли на почивка. Вече е работил в Германия и няма търпение да се върне. На хубавото лесно се свиква. Освен товарачи, Германия търси и хора за зимния туристически сезон, а и механици, електротехници и медицински персонал. В Австрия ще назначават българи за строителни работници, стъклари, а за зимния сезон искат готвачи, сервитьори и камериерки. В Белгия търсят месари, в Великобритания IT-специалисти, шофьори, медицински кадри, а в Дания психиатри. В Холандия пък набират високо квалифициран технически персонал. В тази фирма работят само хора от Централна и Източна Европа. През октомври за първи път ще търсят и българи. Опитът ни до момента в Унгария и Румъния е изключително положителен. Не очаквам нещо по-различно в България. Разчитаме на същото качество. Интересът от чуждите фирми расте, но не и от българските служители. Защото търсените специалисти намират реализация и у нас, а хората без особена квалификация се сблъскват с непреодолима езикова бариера. Затова Явор Иванов вече е натис немския, а западните предразсъдъци не го тревожат. Няма никаква убеденост. Напротив, работи се хората. На 10 октомври, по време на Международна трудова борса в Бургас, кандидатите ще могат да се запознаят всички предложения. От Агенцията по заетостта препоръчват желащите първо да се информират за свободните работни места на Юрес.бг и едва тогава да дойдат на борсата с подготвени документи. Марина, благодарим. Марина Цекова.